Сега е въпроса, колко точно зле са нещата ли? Ми толкова зле са. Банка в Джапан. Говорим за тая банка в Джапан от край време. От край време говорим за банка в Джапан. Са заявили непланиран, с други думи, имаш планирани, а това е извънредно. Непланиран означава извънреден. Bond Purchase Operation. Втори път за един ден. Какъв е той Bond Purchase Operation по дяволите? Еми този вика, добре, някой моли да ми обясни, се едно съм сам в колата и нося маска за COVID. Той иска, що е сега. Много малко хора иска да ги купят тия бондове, облигации. И съответно нормалната реакция е да се продадат на по-висок yield. За да бъде по-висок yield, трябва да падне цената на самия бонд. Което означава, да, че трябва да падне цената на самия бонд. Но такова реструктуриране, репрайсване на самите облигации ще направи доста нещастливи хората, които днес ги държат. Така че банката на Япония изкупува тия бондове с ново напринтирани пари. И сега, вместо да страдат хората, които имат облигациите, валутата страда и всички хора, които я използват.